So I had some dialogue with Professor Henke. Така че съм водим разговори с професор Ханке. He agreed that the currency board was an instrument of colonial exploitation. И той се съгласи с тезата, че всъщност паричният съвет се явява средство за колониална експлоатация. He agreed that the currency board took probably at least 5% of GDP. Той също така се съгласи с твърдението, че паричният съвет поглъща около 5% от брутния вътрешен продукт. Away from the domestic economy to fund the financial assets. Тоест това са средства, от които е лишена местната икономика, за да се финансират активи. And that additionally, more often than not, it resulted in very high levels of unemployment. И в повечето случаи това води до доста високи нива на безработица. He agreed to this. Всичко това той го прие като теза. But he said he thought it was worth it. Но ми каза, че според него си струва да бъде направено. Because there would be more currency stability than there had been before the currency. Тъй като така ще се осигури по-голяма валутна стабилност, отколкото преди въвеждането на съвет. He doesn't compare it to alternative monetary operations. Той направи сравнителен анализ с алтернативни. He compares it to the chaos before the currency. Всъщност той прави една съпоставка с хаоса, който е имало преди въвеждането на паричния съвет. Additionally, going back to some of the comments. Ще коментираме някои от другите изказвания. And by the way, Air France still has my clothes somewhere. Между другото, дрехите ми все още са някъде в разпореждане на Air France. Foreign direct investment Преките чуждестранни инвестиции is a function of employment. всъщност се явяват функция на заетостта. The countries with the highest levels of domestic employment get the highest levels of foreign investment. Всъщност в страните, в които заетостта е най-висока, също така най-висок е и размера на преките чуждестранни инвестиции. In 1999 in the US, when unemployment was 4% or less, Така, например, през 1999 година, когато безработицата в САЩ бе около 4%, the US had the highest foreign investment in the world. Най-висок бе размера на преките чуждестранни инвестиции в САЩ. And we certainly did not have the lowest wages. И определено можем да кажем, че заплатите ни не бяха най-ниските. In fact, they're very high. Всъщност бяха доста високи. Now, when it comes to liberalism, Темата за неолиберализма. I understand their models. I work with central bankers. Има различни модели. Работя заедно с представителите на централните банки. The models are not wrong, На моделите нищо им няма. Те не са погрешни. but they're incomplete. Но те са незавършени. They use what are called relative value models. Защото те използват модели на относителна стойност. There is no money in the model. В крайна сметка в самите модели не се съдържат средства, пари. It's introduced later as a numeraire. Всъщност тези парични средства се въвеждат на по-късен етап. To denominate relative value transactions. За да могат по този начин да се устойностяват транзакциите, сделките, които се извършват. What MMT does Какво прави модерната теория, модерната монетарна теория? is recognize that the currency is a public monopoly. Тя всъщност признава факта, че валутата е обществен монопол, държавен монопол. And this comes at the point of taxation. И всъщност това има пресечна точка с данъчното облагане. So when you introduce taxation into an economy, Когато в една икономика се въведе данъчното облагане, when you introduce taxation into a neoliberal model, if they would do that, и когато се въведе данъчното облагане в един неолиберален модел, защото така се постъпва, and they don't do that, а това не го правят, it is coercive, всъщност тук имаме принуда.
It's not a voluntary market transaction. Това на практика не е една доброволна пазарна сделка. Taxation introduces what's called imperfect competition. В крайна сметка, данъчното облагане въвежда конкуренция, която е несъвършена. It's monopoly. Monopoly. Защото тя се явява монополна. And as every neoliberal knows, monopoly interferes with market clearing. И както всеки, който се придържа към неолиберализма, ще каже, по този начин се осъществява намеса. And that's why they are for free everything. That's the word free, liberal, same word. Затова слагаме знак на равенство между либерализма и всичко да е свободно. They will tell you that monopoly, imperfect competition causes unemployment. И също така ще ви кажат, че монопола и несъвършената конкуренция в крайна сметка. So they must deregulate everything. They must privatize everything. Създава безработица и затова трябва да се въведе контрол. There may be no labor unions. Няма да има профсъюзи. Everything must be free market. Всичко трябва да се развива на базата на либерализма. What they missed is there's one more monopoly. Да, обаче пропускат едно нещо, а именно наличието на още един вид монопол. The currency itself Самата валута. is a monopoly. Самата валута се явява монопол. And just like the neoliberals teach, И неолибералите проповядват, when a monopolist restricts supply, че когато монополиста ограничи предлагането, you get unemployment. се получава безработица. They use the word excess capacity. Тоест, всъщност се създава нещо, което те окачествяват като излишен капацитет или свръх капацитет. Now I'm going to go through the model in a way that brings it right home. И сега ще унагледя всичко това с един модел, който ще представи самата същина. And it's going to demonstrate these principles. И ще докаже изписаните тук принципи. So don't read them yet. I want you to wait. Моля да не ги четете все още, искам да изчакате. Look over here. Гледайте мен. Now, I'm going to give you the 3-minute version of this. Сега ще направя 3-минутното представяне на теорията. This is all about unemployment. Всичко се изчерпва с безработица. If unemployment was 3%, да речем, че безработицата е 3%. we wouldn't be here. There'd be nobody in this room. Залата щеше да е празна. Okay. So unemployment is people looking for paid work. Какво означава безработицата? Хора, които си търсят платена работа. It's not about people wanting to volunteer for work. You can't find it. It's paid work. Не става дума за хора, които искат доброволно да извършват някаква трудова дейност. Те търсят работа срещу заплащане. This is my business card. Ето моята визитка. I've got lots of jobs for people who want to work. И имал съм много възможности да предлагам работа за хора, които искат да работят. Anybody wants a job, I've got jobs, but I will pay you with my business cards. И ако някой си търси работа, аз мога да ви платя, ако вие желаете да работите. Имам визитка. I hope you have enough sense not to take these jobs. Много се надявам обаче да не приемете този вид работа. Because it's worth nothing. Защото тя не струва нищо. Until one thing happens. Не струва нищо до един момент. Now I'm going to make you all unemployed. Всички ще сте безработни. I'm going to make you all desperately looking for paid work for my business card. Сега ще ви принудя всички отчаяно да искате да вземете моята визитка. Okay. Ryan here has arranged for some. There's only one door out of this room. Така, има един единствен изход, за да излизаме от тази стая. And Ryan has arranged for an armed guard outside that door. Райан е уредил отпред пред вратата да има въоръжена охрана. With a gun. Въоръжена с огнестрелни
огнестрелно оръжие. None of you can get out of here without one of these cards. И ако не си вземете една от тези визитки, няма да можете да напуснете залата. You are now all unemployed. Всички сте безработни. Can you feel the pressure? You need one of these. Усещате ли сега принудата, нуждата да вземете една визитка? That man is the tax man. Този човек, който стои отпред пред вратата, всъщност е данъчния. Okay. I will now offer you all jobs to stay late and help clean up the room. Сега ще ви предложа работа, за да не заспивате, за да трябва след това да се почисти залата. I'll pay one card for every hour you stay to clean up the room. И всеки час, който прекарате в почистване на тази зала, ще струва всъщност една визитка. Okay. You will all stay and clean up the room if you want to get out. Ако искате да напуснете залата, естествено, че всички ще останете и ще почистите залата. Okay. Taxation has turned this piece of litter into money. Всъщност, благодарение на данъчното облагане, това парче ненужна хартия се е превърнало в разплащателно средство. Here's the back of the card. Обръщаме визитката. There's no gold behind this card. На гърба няма нищо, тя няма златно покритие. There's no currency board with foreign exchange reserves. Няма паричен съвет, няма валута. But you still work for this card. It has value. Но вие продължавате да работите и ще ви се заплаща с тази визитка. So, taxes function to create unemployment. Всъщност, данъчното облагане има една функция и тя е да създава безработица. Why did I do this? Защо съм постъпил по този начин? Because I wanted this room cleaned. Защото искам залата да бъде почистена. I'm the government and I need soldiers, I need police, I need teachers, I need legal system. Аз представлявам правителството, на мен ми трябват военнослужещи, на мен ми трябват полицаи, на мен ми трябват всякакви видове други. So I tax you with something you don't have. Затова аз облагам нещо, с което вие не разполагате. And then I give you a way to earn the money to pay the tax. И ви предоставям възможност да заработите някакви парични средства, за да можете да си платите данъчното задължение. Let's say there are 50 people in this room. Да предположим, че в залата има 50 души. But I decide I'm only going to spend 40 cards. Но аз решавам, че ще платя само с 40 визитки. Because I went to the University of Chicago. Следвал съм в университета в Чикаго. And I know I should run a surplus. И аз знам, че винаги трябва да се генерира излишък. So I'm going to spend 40 and collect 50. Затова ще изразходвам 40, а ще прибера 50. And then I will have a surplus. И така ще си осигуря един излишък. Okay. What's going to happen? Какво ще се случи след това? 10 people will not be able to find a job. 10 души ще останат без работа. Okay. 10 of you will be unemployed. Десетина сред вас ще бъдат безработни. No matter what. Независимо от обстоятелства. I don't care if every one of you has an advanced degree in floor cleaning. Въобще не ме интересува дали всички сте високо квалифицирани, за да можете да чистите една зала. I don't care how many structural reforms you make. Не ме интересува колко преструктурирания и реформи са извършени. If the tax is 50 and I only spend 40, there's going to be unemployment. Ако данъчните постъпления са 50, равняват на 50 единици, аз изразходвам само 40 единици, безработица ще има. This is a monopoly. Става дума за монопол. Okay. Now, there's one more thing happens. And let's look at number 3 here. Още едно нещо ще се случи и нека погледнем трета точка тук. I can't collect the tax until after I spend the money. Аз не мога да събера данъчните постъпления преди да съм направил съответните разходи. I don't collect the tax first and then spend it. Аз не мога първо да си събера данъчните постъпления и след това да направя разходи. I spend first and then collect it. Първо изразходвам средства и след това Is that hard to има understand? събираемост. Is that hard to understand? Това трудно ли е да го разберем? They come from me. I'm the issuer. Защото всичко идва от мен. Аз съм емитент. Okay. If I was, so let me move on. Нека продължа нататък. Some of you might want to earn more than one card. Може би има някой сред вас, който желае да припечели повече от една визитка или карта.
You might want to save one, have one in your pocket. Може да реши, че трябва да я направи спестяване. Една от тези визитки да остане в джоба му. In the real economy, people save. В реалната икономика хората правят спестявания. You might want to take one home to your husband or wife. Може да искате една от тези визитки да ги отнесете до съпруга или съпругата си у дома. To prove that you really were at an economics lecture all day. За да можете да им докажете, че сте прекарали целия ден в една зала, за да слушате лекция по икономически въпроси. I mean, who would ever believe that story, right? Не знам дали някой въобще би повярвал на такава история. So let's say you all have to bring one card home. Да предположим, че всеки от присъстващите желае да отнесе една от визитките от дома. Now I can spend, when I offer jobs, I will spend 100 cards. Сега, когато предлагам работни места, ще разходвам 100 единици. You will each want to earn a card to pay the tax and one to save to bring home. И всеки един ще трябва да вземе две, една с които да се издължи към данъчните и една визитка, за да я отнесе от дома. If I tax 50 and I only spend 80, ако аз обложа 50 и всъщност да разходвам само 80, okay, this is a math problem. Now, how сега many? малко математика за вас. Okay, I tax 50, I spend 80, but you want 100. How many people are still unemployed? Разход 80, 50 всъщност ще изразходвам. Колко души остават безработни? 20. 20. How many people got 20? Anybody? Good. На Okay, колко we got one. излезе сметка? Okay, so, and here's the final answer. И окончателно какво можем да кажем? If I don't spend enough to cover the tax bill and the desire to save, Ако аз не изразходвам достатъчно единици, за да могат всички да си погасят задълженията и в същото време да реализират икономия или да имат вложение, the evidence is unemployment. доказателството е, че ще се генерира безработица. People looking for paid work who cannot find it. Всъщност това са хора, които работят срещу заплащане, но такава работа не могат да намерят. Saying it the other way around, Можем да обърнем хипотеза. unemployment is always and only Безработицата винаги и единствено the evidence that the government has not spent enough доказва, че правителството не е направило необходимите разходи, to cover the tax bill за да покрие данъчни задължения and the desire to save. и желанието да се реализират спестявания. As a point of logic, there is no other possibility. Ако погледнем нещата чисто логически, друг извод не можем да направим. Okay, now if I spend 100 and you pay 50 with the tax, Да речем, че разходите са 100 единици, вие се издължите 50 единици като данъчно задължение. and you have another 50 that you save. Освен това сте спестили още 50 единици. If I was a real government, И ако аз съм едно същинско правителство, I would then borrow those 50 back аз ще заема тези 50 от вас отново. and pay interest on it. И ще платя лихва по тях. What sense does that make? Къде е смисъл в това? Well, whatever sense it makes, that's what governments do. Независимо дали има смисъл, точно така постъпват правителства. And I can get highly technical into interest rate theory, but I won't do that now. Мога да навляза в много технически обяснения за ставките, но няма да го направя. But a government like the United States, Canada, Japan, England, they spend first and then they borrow their own money back. Но правителства като това в Щатите, Япония, Канада, Обединеното кралство постъпват именно така. They don't borrow in order to spend. Те извършват разходи, след което заемат отново обратно тези средства. Те ги заемат, за да ги разходват отново. They borrow after they spend. Те първо правят разхода и след това заемат средствата. Just like I did. Нещо, което аз току-що направих. And close examination of the central banks shows exactly that. Ако се вгледаме много внимателно в политиката на централните банки, тя представлява именно това. They have a fancy way to say it. Разбира се, те украсяват обяснението.
They say you can't do a reserve drain until after you do a reserve add. И те казват, не можем да източваме резерва, ако преди това не сме го попълнили. It's another way to say we spend first and then we borrow. Това е просто перифраза на това първо разходваме, после заемаме средства. And all that borrowing does is give the money that's already saved a place to earn interest. И всъщност какво означава това? Да се даде възможност на средствата, които са икономисани или които са спестени, да им се даде възможност на тези средства да генерират някаква лихва. A quick review. Да направим бърз преглед. Unemployment is the monopolist restricting supply. Всъщност какво представлява безработицата? Тя е начин на някой в монополно положение да ограничи предлагането. All the cards come from me if they're not counterfeit. Ако не са фалшиви тези визитки, всички те All the dollars са come. мои, аз съм ги имитирал. All the dollars come from the U.S. government if they're not counterfeit, the ones that can be used to pay taxes. Доларите, които не са фалшиви и са издадени от американското правителство, са всъщност тези долари, които захранват пазара. And euros that can be used to pay taxes come from the European Central Bank. А пък еврото също, което идва от Европейската централна банка, се използва за погасяване на данъчни задължения.